Здравейте! Както ви обещах, днес ще направят третата част на майсторския клас за ето тази лента за глава. Ето тук съм направила от едната страна това, което предстои да направя и от другата. Ето тези бримки завършителни. Ето и тук направила съм един път с ниски пълнежи, един ред. Сега предстои да покажа какво съм направила от едната страна. Сега ето е бримката. С куката влизам в мястото, откъдето е бримката, изтеглям бримка, завъртам куката да се усучи и изплитам. Малко трудно става, понеже са усукани двете бримки. След като изплитам, е една синджир бримка. Сега в съседната бримка влизам с куката, изтеглям така да се уеднакват височината да е по-голяма, завъртам, изплитам и правя една синджир бримка. Влизам в съседната бримка, изтеглям, усуквам иглата и сплитам. Двете бримки и една синджир бримка между тези елементи. Влизам в съседната бримка, изтеглям, усуквам куката около себе си, около уста. Изплитам ги тези две бримки и една синджер бримка. Влизам в съседната бримка, взимам конеца, усуквам куката, изплитам и следва синджер бримка. И така. Трябва да се направи целия кръгов ред. Ето какво си получава. И след като е изплета, я качвам в базар. В OLX е малко трудно да се качи, защото там са ограничени бройките за качване на продукти. Също съм се регистрирала в един нов сайт. Български, казва се Hand Masters. Човека има идеята да конкурира американската платформа Etsy. Но за разлика от Etsy, при него качването на продуктите е безплатно. Влизам, взимам конеца, издърпвам, усуквам, изплитам синджер бримка.
Вчера направих първа и втора част на майсторския клас за тази лента за глава. Качи ги и сутринта пак по парени очаквания. Никой не се е абонирал за канала ми. Всички, целият народ, всички плетачки и желаещи да се научат. Всички ли отидаха на море, на Балкан? Та няма вече никакъв интерес към YouTube канала ми. Между другото и друга колежка, която е много колежка влогърка, която е много навътре с материала и има. Хиляди абонати и тя се оплаква, че намалява гледаемостта на канала и не знам сезонно ли. Ето какво се получава. Надявам се вече да сте разбрали какво се прави и понеже едно и също. Може и да ви оставя сами да си довършите до края. Така. Аз ще си го довърша извън майсторския клас, извън видеото и вие също. Ето. И после е готово да си го носите или да го подарите. Изборът е ваш. И така да ви призова да лайквате, да коментирате и да станете абонат на YouTube канала ми. Ако познавате някой желаещ да се научи от това, призовавам моите абонати да споделят за моя YouTube канал и да ги проагитират да се абонират за него. До нови срещи!